Здравейте! Вие сте с DIRBG Test Drive, а днес за първ път ще ви представим един немски седан – новото Audi A4. Автомобилът следва еволюционния подход на марката, а дизайнът е станал малко по-агресивен и по-аеродинамичен. Немците са снабдили колата с множество екстри, а освен това, седанът е шампион на европейските краш тестове. Нека разберем какво може новото Audi A4. Новата генерация на немския седан разполага с предни и задни LED светлини, леко скосен покрив, по-голяма шестоъгълна радиаторна решетка и повече хромирани детайли. Цялостният облик е малко по-спортен, а размерите са нараснали. Новото Audi A4 е с 25 мм по-дълго и с 16 мм по-широко от предшественика си, но въпреки това общата маса на автомобила е намалена с до 120 кг. Нарасналите размери са се отразили на интериора, който е станал по-просторен и с повече полезен обем. За комфорта в купето се грижат анатомично оформени предни седалки, а инфотеймент системата разполага с 8,3 инчов сензорен дисплей, от който имате достъп до системата Audi Drive Select, чрез която поведението на автомобила може да бъде настройвано спрямо личните ви предпочитания и нужди. Новото Audi A4 може да бъде оборудвано с множество екстри, като система за автоматизирано напречно и надлъжно паркиране, при която водачът борави единствено с газта, спирачките и съединителят. Шофьорът може да се възползва и от адаптивен круиз контрол, който автоматично поддържа дистанция спрямо движещите се отпред автомобили. Двигателната гама на модела разполага с общо 7 различни мотора, като 3 от тях са бензинови, а 4 дизелови. Версията, която ние тествахме, се задвижва от 2-литров 4-цилиндров бензинов мотор с мощност от 190 конски сили и 320 Нм въртящ момент. Ускорението от 0 до 100 км в час става за 7,3 секунди, а максималната скорост е 240 км в час. При икономично шофиране, средният разход на гориво е под 6 литра на 100 км. Както може да предположите, системата за задвижване на 4-те колела Quattro осигурява прекрасно сцепление и динамика, а самоблокиращият се централен диференциал разпределя тягата по оптимален начин в зависимост от моментните условия. Новото Audi A4 стои изключително добре на пътя, а най-големите подобрения в новата генерация са техническите иновации, с които автомобилът разполага.